Силве, усмивка! Просто на капето. Всичко минава през нас. Ние сме в центъра на събитие. В окото на урагана сме. Аз правя видео в момента. Тази свата много хубава. Сега! Скъпи гости, уважаеми дами и господа, вашето ставане на крака и бурните аплодисменти посрещат красивите, щастливи младоженци, както и тяхните красиви и отзивчиви кумове. Уважаеми дами и господа, наистина топли приветствия и будни ръкопляскания за най-красивите, най-щастливите, свежи като пролета, хората, които даже без им върви по вода, даже много повече. Уважаеми дами и господа, както забелязвате, наистина те са жестоки, страхотни, перфектни, невероятни. Чухме заслужените аплодисменти за нашите младоженци и сега силно трябва да ръкопляскате за тъщата, която къщата е могъщата. И за нашата свекърва, която при това ще е първа. Сега, както забелязвате, тъщата с много настроение ще подкрепя семейното положение. Тя държи погачата. Сега нашата свекърва ще трябва да направи захранването. Как става то? Отчупва се от тази питка, която е символ на плодородието. Ще потопи този залък в меда с лута, защото знаете, в живота на младоженците има сладки, пиперливи, солени моменти. Естествено на сладкото ще наблегне повече, защото те са готини и много заслужават. И сега да видим кой ще захрани първо нашата свекърва. Булката или младоженеца? Нашата булка е заслужила повече. Точно така. Сега, поръчваме по същия начин дай на младоженеца. Повече мед му сложи, нали? Правилно подсказват верените и кипялите на славените ритуали. Повече мед трябва да се сложи. Както се казва, да ви е сладко. Уважаеми дами и господа, сега силни аплодисменти за нашите кумове, които ще ги поканим да дойдат малко по-напред, да се представите те в тази чудесна сватбена церемония. Те по същия начин ще бъдат захранени, но на тях ще дадем само от меда и от хляба, защото техните уста ще излизат само сладки, топли и съкровени думи към младото семейство. Чудесно! Сега, по същия начин дай и на кумата. Абе, тук е момента да те попитам, куме, сладка ли е питката? Абе, сладка, горчиво трябва да кажеш! Горчиво за нашите младоженци! Горчиво! Спокойно ще има още много поводи да се целуват и така и трябва. Млади са, красиви са, обичат се.
Скъпи гости, още един много важен момент, когато ще трябва да ръкопляскаме на планински дисциплинирания персонал, който ще се грижи за нашето балканско парти тази вечер, защото те са готови с нашето шампанско. За да бъде момента наистина топъл и тържествен, нека младоженците си вземат своето шампанско и то да им бъде поднесено. Ще има шампанско и за нашите кумове. Абе, става като живот, едно голямо пиене, след това една голяма сватба, красива, топла. Сега, първо нека младоженците да се чукнат помежду си. С чашите. Сега, нека да направят същото с кумовете. Същото! Имах преди да се чукнете за шампанското и чашите. А се език или пет? Сега пийте до дело, защото моментът наистина отговорен, а ние ви пожелаваме здраве, щастие за много години. Силни аплодисменти за тези красивата булка за техните кумове. Сега, уважаеми младоженци, още един важен и отговорен момент, когато ще трябва да нахлуете белото платнище. То е украсено, цветя, щастие и разбира се, за да върви всичко по вода, не и само по дъжд. Нашата булка ще трябва да ритне менчето, а ние посредством това менче ще отгатнем какво е идващото поколение. Вътре има две цвечета, бяло и червено. Не, аз с старите хора са казали, че ако излезе червеното, идващото поколение ще е мъжко, ако излезе бялото, женско. Сега обаче ние пробваме така, както прецени нашата булка. А и знаем, че има по-съвременни методи за отгатване на. Силно! Още веднъж! Бяло! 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 Добре, че беше вещата намеса на публиката да подскаже. Скъпи гости, бялото е за момиченце, но вие си знаете, че има и по-съвременни методи. Ще ползвам и лекари, доктори и специалисти, врачки, гадателки и свещеници. Да. Освен това, уважаеми гости, още веднъж много силни аплодисменти за свекървата. Много силни аплодисменти за къщата, къщата, могъщата. Сега, за главните свидетели на тяхното голямо, най-голямата любов за кумовете. Силни ръкопляскания да вдигнем чули за кумовете. И още веднъж горчиво за нашите младоженци. Обичат се децата, няма много да ги караме да се слушат, те вече си го правят ето така, защото трябва. Сега, уважаеми гости, следват моменти за донастаняване. Нека да позволим на нашите младоженци леко кротко да дъхнат и те да опитат от дебелите мезета, от изтънчените питиета. Вие се чувствате като дома си, не забравяйте, че нищо няма да ви липсва, докато нашия кум не се въоръжи с необходимото дар слово. Силбе, ние къде сме? Направо! Въоръжам се, внимай! Въоръжам се! Викторе! Вики!
Тъщата, усмихни се, бе. Усмихни се, бе, тъщата. Амо! Амо! Нищо! Сърдята няма гръб. Знаеш, сръмбил ли е, Валерия? Какво се разпрострява така? Саша ми се. Умее! Три пръста. Стискали, стискали! Още е вишен. Мен ли ме целиш? Да. Кажи да позирам. Аз снимам видео. Равче, как се чувстваш? Супер! Младоженката как се чувства? Много добре. Само виното ми липсва. Какво ти липсва? Само виното ми липсва. Няма вино. Не, Няма вино. вино Младоженката Вино ли искате? Ей, Саша. Вино ли? Да. Защото не е много бързо се пренася. Вино. Чак взема пъклицата, е. Аз ще закарам. Докъде? Нямам да ме закара. Смайл! Аз не го познавам. На здраве! На здраве. На здраве! Ей, шеф. И така, малко е редно младоженица да каже една-две приказки. А това е сестра ми, това е зет ми, това е братовчет. Младоженката се Това е приятел. Криси и Не се виждали? Помниш бяха... Аз съм Алекс, не се познаваме с вас. Кажи я татата. Слушам те.
Аз правя бъдеще. Значи тук има 99 причини минимум да обичам. Когато е последната тези причини, тогава ще се труда да обичам. Това никога няма да стане. Обичам. Нищо не знам, какво ми снимаш сега? Заснех всички на сватбата, после да ги коментираме. Добре. Да имаме теми за разговор. Да си пиеме бира и да си лапи. Живи здрави да са. Поздрави от нас!